Идвам, хазаин. Скорил, бе? Скори, а? Аз не ти казах, бе, ще дойде. 12 години я чаках. Дай, още малко. Ти сам ли я хвана? Сам ли я хвана? Сама, бе. Като нямаше да ми помогнеш, по целия бряг се търся, бе. Къде ще го виж? Сега искам едно филмче да ме направиш. Нека се знае, че в море има още скумрия. Нека се знае. Да, бе, Лут съм бил, а? Лут. Сега да видим кой ти ме каже, че съм лут. Лут, а? Май ще излезе повече от 400 килограма. 400. 400 по 5 кинта. Сега бе колко прави, бе. Смята ли мърза, бе? Смятам. Лут съм бил, а? Ще видим кой е лут. А сега снимай. Ема. Снимай, бе. Напукнал над бранкия бълъкчията. Сега един огън да накладем и тия ще ги изпечем много повече. Чакам. Кога не съм кусал скумри, бе. Да хапнем на напред и сетне, ще се прибирам до село. Тама, азеното да се напълни, нека всички да видят какво съм уловила. Аз ще отида за дърва. Готови са. Мирише. На нафта мирише. Виж мързот. Нови знаци. Ви сега сте ги измислихте. Цялата земя отровите с тях. Целият хорски живот объркахте. Дъждовете кисели станаха. Пък кисела ябълка няма. Пилетата на риба миришат, а рибата на нафта. Нови брат. Пък аз само моите гледах. Как ще живеем сега? Без морето.